Забудва. Ай, фокусири, бе. На-на-нам, та-на-нам. Ей, оставай! Не. Бате, не, това трябва да снимам. Това втори път няма да стане. Не, се празник, пичове. Щом черпише празник, да? Вече съм официално в лигата на професионалистите и излязох в лигата на аматьорите. Ма не при штангите. Топ, какви штанги си с твоите штанги? Става дума за черния пазар, голямата игра. Играем я. Ето. Но това нищо не мирише. Топ, ти си нищо. Но нищо не мирише, пич. Топ, хремав си явно, помреши. Така, това е специален мехлем. Крем, който се маже, стой мирен. Се абсорбира от кожата много по-бавно и става много по-силен. И така, ароматът се абсорбира от кожата много по-бавно и много по-силен. Ема има нещо. Има нещо, това е нос нека твой някакъв менте. Аз даже колкото си седа и го усещам. Това е вижте лига. И го усещам много, да? А не? Има, да. Даже се усеща като някаква диря. Какво се смееш, бе? Маските се нисля се обръща и тако. Дами, имам специален подарък за вас. По един от най-добрите парфюми в България. Кошер? Да. Да не ти е паднала штанга върху главата? Хе-хе, много смешно. Сега ли го измисли? Резва ли ти? Айде на здраве за успехите на кошера. Добре, че съм скромен, ще я кажа, че няма нужда. Брат? Кири, стига, моля те. Кири, защото не е тук място, моля те. Спри, бе, братче, бе! Е, това какво означава? Означава... Мисля, че... Знаеш какво означава, което означава. Ага! Това ли означава? Шкаф е забит черна кост. Това? Не ли бройкаш? Ти от ли си? Ами няма от ли си? Слушай, сега какво правя? Първо, гледай по възможно най-коцкарския начин. Коцкарски? Точно така. После, след няколко минути, отивам към нея с най-тежката си походка. Тя 100% ме забелязва и вече си направил своите изводи. Заставам пред нея и казвам... Щати да не е крадец. Това са страшни глупости. Чакай малко, бе, ти си глупост. Слушай малко, значи аз казвам бащата да не е крадец. Тя иронично е така и с насмешка, като нашия приятел казва: не, защо? И аз тогава казвам, защото открадам някакво звезди. Не, бати, тъпотията. Ти си тъпотия, бе. Чакай малко. Следва най-преломния момент, най-важният. Обрата. Сменяш, обираш и излизаш от образ на време. Разбираш ли? Поглеждаш и казваш: не бе, шегувам се. За такъв ли ми взимаш? Просто видя, че ти изкушна и реши да дойде при тея. Простичко! А? Тя автоматично, заради ироничното ти отношение към навлиците, не те взима за такъв, въпреки че ти си такъв, обаче тя не го знае. И тогава, решавайки, че ти не си някакъв плейбой, ти казва: може. Това ма е много добро. Ми, естествено, че е добро. Вие сте добро. Ти няма да се месиш, като ученик и учител си говорят така. Айде. Да, айде. Чакай, ела. Аромата. А, да. Всичко
Здрасти. Баща ти да не е... Да? Как разбра? Откъде знаеш? Ми, не знам, аз просто... Леле, ти трябва да си мега фен на штангите. Да, ама... Това... Иначе как ще знаеш, че баща ми е световен шампион? Верно, и моя. Да, бе! Да? Това да не е Стоичков. Това да не е Василев. Да! Стига, бе. Аз ви казах, че деса румата. Айде, хващам бас. Давам ти 10 кг аванс до боя. Айде, аз влизам. Давам ти аванс 30. Решила съм да подкрепям теб.